Какво е важно тук за документите? Видяхме, че когато нямаме активни папки и документи, тези тук бутони не са достъпни. Но когато имаме введен документ, тези бутони вече станаха активни. Това са именно бутоните, които служат за работа с документите. Първият бутон видяхме за добавяне на нов документ. Това е бутонът за редактиране на съществуващ запис. Имаме бутон за триене, който бутон може да се използва, когато документът е разчетоводен. Бутон за отпечатване на документа, с чиято помощ може да отпечатаме дадения документ. Бутон за отчетоводяване, бутон за stornиране, когато даден документ е отчетоводен и искаме да се stornира, а не искаме да го трием. Бутон за разчетоводяване или деактивиране, виждате, разчетоводяването се премахва и може да редактираме данните в документа. Следващ бутон за специално отпечатване, бутон за търсене, бутон за плащане автоматично по фактура. Тук в нашия случай, например, когато имаме такава фактура, която касае някаква сделка с контрагенти, автоматично може да бъде платена, като, например, може да генерираме платежно нареждане или разходен касов ордер и автоматично то да се появи като нов документ в папката. Виждаме към този доставчик от сметката разплащателната за банката ни се извежда дадената сума. Виждаме дебита е доставчик, кредит е банката, виждаме текста към коя фактура е плащането и този документ може да бъде отчетоводен. Следващия бутон тук е за протоколи по ЗДДС. Имаме бутон за потвърждаване на поръчка, ако нашия документ е в това състояние, за създаване на заявка към доставчик, документ, с който може да създаваме електронна фактура. Бутонът, който ни дава тук програмата, е за редактиране на папката на пълен екран. В тази редакция ние може да използваме цели групи от документи, да отчетоводяваме и разчетоводяваме. Имаме бутон за телебанкиране, с който може да подаваме документи към програми за банки, за автоматични файлове, които да се зареждат в банковите софтуери. Имаме автоматично изписване в търговски център. А тук вече това е за бутон, който не касае самите документи. Това е за изход от фирмата. А това е бутона пък за отпечатване на касов бон, който касов бон се генерира на базата на фактура или платежно. Това са тук основните операции, които имате с един документ. По всяко време, казахме, ние може да работим с много периоди и във всеки един период да въвеждаме и да отчетоводяваме данни, както и да трием. Ето, например, тук веднага може да въведем друг документ, който да касае, например, продажби. Натискаме бутон за добавяне и избираме документ, който да касае продажба, изходящ документ, фактура с 20% ДДС. Документа трябва да имаме дата за него, въвеждаме такава, въвеждаме номер, ако нямаме автоматична номерация на тези изходящи документи, избираме къде е съставен, поленца, които казахме, че могат да бъдат забранени и да не се попълват. Избираме съставител. Тук в дебита е вече нашия клиент. Като штракнем, ни се отваря табличката с клиенти и тук, понеже липсват клиенти, трябва да въведем клиента. Както и доставчиците, клиента също трябва да има име, по които се различават. Той автоматично има код и сметка. Отделно клиента има и условия за плащане, както доставчика до 30 дни, които могат да бъдат променени, както и режим на напомнене, с който режим ние може да изпращаме напомнящи писма за клиентите, които не са издължили в срок. Потвърждаваме този клиент и програмата ни приканя да въведем получател от страна на клиента на дадения документ. Изпуснахме една буква. От другата страна, от кредита, имаме също фиксирана сметка, както в фактурата за покупки, само че тук вече сметката е за продажби. Сума нето основа оставяме 0. Тук може да напишем счетоводен текст.
Тези текстове също могат да бъдат избирани автоматично от бутони с готови текстове. Потвърждаваме и ни се отваря отново екран, в който трябва да введем отделните редове на документа. Тук ни се подава сметка 702.2, в която все още няма никакви позиции. Натискаме бутон за добавяне и виждаме, че ни се отваря същата стока, която имаме в покупки, така че тази стока може да бъде избрана и да стане партида по сметката и съответно да направим някаква продажба на дадената стока. Нека да бъде само един ред, излизаме с изход. Отново, като документа за покупки, имаме сделка с клиента, тук в случая. Виждате сумата, която ни дължи и срокът за плащане. Потвърждаваме и документът е въведен в основния екран на програмата, осчетоводяваме го и той се разнася по всички отчети. Тук при изходящите документи, друго интересно, което може да се направи и което е важно за тях, разбира се, е отпечатването. Нека да видим едно отпечатване на един такъв документ. Натискаме първия бутон тук за отпечатване. Пред нас се генерира екран за преглед преди печат. От тук може да изключим лявата част, разгледаме самата фактура. Виждаме данните на фирмата. Тук данните на клиента са попълнени само с името и получател, защото другите не сме ги попълнили. Ето е нашата стока с количество, единична цена, стойност, данъчната основа, начислен ДДС, сумата за плащане, фактурата с номер и дата. По този начин в преглед преди печат може да разгледате екрана на фактурата или на документа преди да го отпечатате и от тук може да го отпечатате, от тук да изведете с изход без печат. Имаме тук в тази фирма вече въведени различни документи в различни папки. Какво друго може да въведем? Нека да въведем един вътрешен документ, защото тази категория не сме въвеждали. Нека да създадем една папка обща, например. И тук да въведем един вътрешен документ. Вътрешните документи, казахме, са без посока. Те касаят вътрешни операции в фирмата. Нека нашия вътрешен документ е за изписване на стоки. Автоматично. Този документ отново има дата, номер, който трябва да въведем. Документът е контиран по сметките за склад и продажба в дебит и в кредит. И това, което трябва да направим тук, е да въведем някакъв текст, ако искаме да потвърдим и на втория екран да направим изписването. Тук програмата ви дава възможност да използвате автоматични операции с определените настройки в сметкоплана, с определените сметки, които имате, като аналитичности и техните възможности. Програмата дава и различни автоматични операции. Тук автоматичните операции се генерират ето с този бутон и виждаме, че за дадените сметки ние може да избираме изписване на стоки, себестойност, числяване на себестойност, приключване на разходна сметка и така нататък. Ние в случая избираме изписване на стоки и автоматично програмата ни изписва продадената стока със съответното количество и средна цена, която имаме в сметката за склад. И аналогично може да отчетоводим документа. Понеже работим с документи, тук този документ може да бъде разчетоводен и изтрит по всяко време. От тук се разчетоводява, а от тук той може да бъде изтрит. Виждате, има потвърждаване, което вие може да потвърдите или да откажете. Нека пак да разчетоводим документа. Така с различните типове документи вие въвеждате и различните операции във вашата фирма и след като тези операции и документи бъдат отчетоводени, може да правите и справките за тях, различни счетоводни разправки в меню отчети в програмата.